Ваше святейшество, Ваше високопресвещенство и пресвещенство, уважаеми представители на българската държавност, боголюбиви отци, обични в Господа брати и сестри, велика и паметна за всяко българско сърце годишнина ни събира днес заедно да отбележим отново празника на свободата, изгряла за нас преди 140 години, в резултат от жертвения подвиг и от славната победа на православното воинство в освободителната за страната ни на народа и руско-турска война от 1877-78 година. Днес, в навечерието на 3 март, православна България ви посреща с искрена любов и още веднъж ви засвидетелства онези чувства на братска обич и признателност, които винаги е хранило към православния руски народ и руската православна църква. Надяваме се предстоящите празнични дни, прекарани в гостоприемна България, да оставят в сърцата ви топъл спомен за радостта от нашето братство в Христа общение, за нашата взаимна любов и добропорно сътрудничество, които винаги в неизвестната ни история са белязани отношенията между нашите две църкви и нашите православни народи. Присъствието ви сред нас е висока чест за православната ни църква, истинско духовно тържество и още едно свидетелство за здравите връзки, които ни сплотяват и за които всички ние благодарим на нашия Господ Исус Христос, както и на вас, ваше свидетелство, като изразител на братската в Христа любов и подкрепата от страна на благодаряваната от вас света Московска патриаршия и целият православен руски народ, когато ние искрено обичаме и който е винаги в нашите мисли и в нашите сърдечни молитви. Нека Бог всякога благоволи над нашите страни, над нашите църкви и православни народи, като благославя от небесния си престол нашето единство и единомислие, всяко наше добро и богоугодно съвместно дело и начинание. Божията любов и Неговата велика милост и общението в Светия Дух да бъдат със всички нас. Добре дошли, сърдечно ви приветствам.